готини и мили съседи. Аз, Кера и мой съпруг Станчо, заедно с нашия син Митко, имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Стефка и Румен. Тържеството ни ще се състои на 9 юли 2027 година в ресторант Сбъдната мечта. Заповядайте от 17:30 часа. Ще ни кумуват Мима и Каню със своята дъщеря Габриела. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Елмаз Бенд. А на 8 юли 2027 година ще се състои и нашата кана пред домът ни в село Еленино. Заповядайте от 17 часа. Вашите красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. За вас най-добрите мангете, керато, кекеке. Айде вас!